Какво може да ни направи впечатление по испанските плажове в сравнение с ганчовските? Пак има бетонче отзад, но плажът е огромен и 90%, че даже и повече от него е свободна зона. Тук всички хора си носят чадъри, най-спокойно са се донесли и шезлонзи и са седнали на първа линия, никой не ги закача и никой не ги притеснява. Отзад има няколко барчета, тук е едното, към което има шезлонзи, там има плажен волейбол и като цяло над 90% от това нещо е свободна зона. Водата е топла, супер чиста, пясъка е супер финен. Просто все едно е кварцов пресят. Ето един поглед от по-отзад, за да не бъдем голословни, както казват.